Знам за личността на Ганди от моето семейство, още от ранната ми младост. Това, което мога да кажа за Ганди, разбира се, ще бъде най-познатото за всички хора от света, че имаме една уникална личност, общественик, успял да събере в едно духовните практики с една конкретна политическа борба от най-тежък характер, именно националната независимост на Индия. Такова постижение на идея и практика, събрани в едно, аз поне не знам света да познава. Имах невероятния шанс да бъда 4 пъти по покана от индийска страна в международни скулптурни проекти. Единият от тях беше посветен конкретно на Махатма Ганди, а това е именно мемориала, посветен на Соления поход, който се изгражда в Данди и мисля, че се откри тази година. Той е един голям мащабен международен проект, в който участват 41 автори. Целта на този мемориал беше много така категорично заявена от организаторите и авторите на проекта, че в един момент и Индия, и света сякаш забравя за практиката и идеите на Махатма Ганди. И по тая причина това аз го приех като една основна мотивация да участвам в този проект. А конкретиката беше, че е посветен на Соления поход, който се е състоял в знак на протест срещу Соления данък през 1931 година и което е един от най-разтърсващите акции на Ганди в посока на постигане на неговите цели, нали, чрез ненасилие да успее да постигне най-висок политически резултат. Това именно е най-вдъхновяващото в неговата личност. Той просто постига с този духовен принцип на ненасилието в най-новата ни история едни изключителни политически резултати. Поради тази причина реших да използвам този повод, Соления поход именно, като начален старт за моето участие в сегашната изложба. Така че тя, може да се каже, е посветена на Соления поход. Тя е в материал основно керамика, която е комбинирана с обикновени тухли строителни и в която присъства метафората на целия солен поход – солта. Тя се нарича сол.